Hyvät plotkit. Sano, että spestihme siitä evrosaspani. Взях един жълтен бон за пачи лудост и сега розов за пинко розовост, така. За гаделичка. Пинко, нали, побърква полицаите. Полицаи. Тук кой беше? Той инспектор Дюдю ли беше? Пинко инспектор Дюдю, се казваш, май не. Инспектор. Ти не ти викат инспектора. От кого имаш дете? На циган къде я питали? От кого имаш дете? И тя рекла, до нея дел и по водата. Не от Христос, ма. От две ката. Да,